Артериална хипертония, артериална хипертония, артериалната хипертония, артериалната хипертония, артериалната хипертония. Над половината от населението на България е с високо кръвно налягане, а броят на младите хора с установена хипертония расте. В България има около 2 милиона хипертоници. 76% от българите имат неконтролирана хипертония. Това показват последните данни на Българска лига по хипертония. Тихият убиец, както наричат хипертонията, често протича без симптоми, а нелекувана води до усложнения. Страната ни е на първо място по сърдечно-съдова смъртност в Евросъюза. Една от основните причини за смъртност в България са сърдечно-съдовите заболявания. Хипертонията. Борба с хипертонията. Хипертонията. Срещу хипертонията. Високото кръвно налягане. Високото артериално налягане. В предишните ми видеа говорихме за това какво представлява артериалната хипертония и защо е важно да й обръщаме внимание. Ако трябва да обобщим една актуална информация, в днешни дни 30 до 40% от хората над 18 годишна възраст са вече с артериална хипертония. Като голяма част от тях, за съжаление, не знаят за това, а тези, които лекуват артериалната хипертония, само около 20% от тях я лекуват адекватно и в нормалните граници. Както вече знаете, артериалната хипертония е причина както за остри състояния, като инфаркт, инсулт, аортна десекация, така и за множество хронични заболявания, като например бъбречната недостатъчност. Днес ще разкажа мъничко за лечението на артериалната хипертония, основно с промени в начина на живот. Препоръчвам ви да останете до края на видеото, ще говорим за много интересни неща. Здравейте, аз съм доктор Шахин и днес ще говорим за това как можем да лекуваме артериалната хипертония, обаче чрез промени в начина на живота. Преди да продължим обаче, бих искал да ви помоля да се абонирате за канала ми и да натиснете камбанката долу, за да не пропуснете следващите полезни и интересни видеа, които следва качвам. Лечението на артериалната хипертония започва обикновено след установяването на причината за нея. След като се установят причините и вида на хипертонията, вече идва време на лечението. Поради това, че всеки води различен начин на живот и има различни рискови фактори, е редно лечението на артериалната хипертония да е индивидуално за съответния човек. Обикновено артериално налягане, постоянно над 140 на 90, е това налягане, което изисква лечение. И това налягане, при което се поставя диагноза артериална хипертония. Обичайната практика, която сме свикнали да виждаме, е да се започва директно с лекарства, което обаче не винаги е нужно. Като за начало, за да се приеме диагноза артериална хипертония, е редно примерно артериалното налягане да се измерва в дома 4 пъти на ден за минимум 3, за предпочитане даже и 7 дни и да се записват всички стойности по часове. Алтернативният метод е да се постави холтер за артериално налягане за 24 часа. След като вече сме видяли резултатите, нашата работа е да направим анализ в кои часове и доколко се покачва артериалното налягане и след това да преминем към съответното лечение. През това време естествено се установяват и фактори като генетична предразположеност, пушене, прием на алкохол, прием на сол, начин на хранене, стрес, физическа активност и се прави план за работа по начин на живот на пациента. Между другото, когато говоря с пациентите, често ме питат дали няма друг вариант за лечение на високото кръвно, освен традиционните лекарства, и често идват с различни идеи от интернет или пък от техни близки, особено когато стане въпрос за хранителни добавки или тип така наречени билкови лекарства. За съжаление обаче няма убедителни проучвания относно ефекта на такъв тип субстанции, но пък има добри данни за полезните ползи от промяната на начина на живот, когато искаме натурално да понижим високото кръвно, и доста често, между другото, такъв тип модификации в начина на живот са така да се каже, крайъгълния камък при лечението на артериалната хипертония. Има даже определена истина и в сентенцията, че при лечението на артериалната хипертония 70% е промяна в начина на живот и 30% е медикаментозното лечение. Какво имам предвид? Искам да ви кажа, че мога да ви предпиша 3-4 различни вида медикаменти за лечение на артериална хипертония, но ако начинът ви на живот не е коригиран, трудно бихме постигнали добър контрол върху артериалното ви налягане. И така, на първи етап, ако артериалната ви хипертония е в лека или средна степен, се модифицират рисковите фактори и се правят промени по отношение на начина на живот и начина на хранене. Ако обаче артериалната хипертония е в напреднал стадий, се започва директно с лечение, но отново с споменатите промени в начина на живот и хранене, като пациентът отново преминава етап на проследяване за определено време. Естествено, съществуват доста класове медикаменти с различни представители, за които обаче ще направя отделно видео и ще обясня малко по-подробно за действията.
им. Но в това видео само ще ви спомена класовете лекарства, които използваме при артериалната хипертония, а те са именно следните: АЦЕ инхибитори или ангиотензин рецепторни блокери, диуретици, бета-блокери, калциеви антагонисти, алфа-блокери, централно действащи антихипертензивни медикаменти и така нататък. Целта на лечението на артериалната хипертония в случая първо е да се предпази пациента от развитие на остри и спешни състояния, като остър миокарден инфаркт, мозъчен инсулт, дисекация на аортата и така нататък. И на второ място, чрез лечението да се предпази организма от дългосрочните последствия от страна на артериалната хипертония. И когато се провежда лечение на артериалната хипертония, да, лечението с лекарства е много важно, но от съществено значение е да се идентифицират факторите, които причиняват артериалната хипертония при дадения пациент и да се премахнат. Когато аз имам пациент с високо кръвно, едно от най-важните неща, които искам да разбера при дадения пациент, е дали високите стойности на артериалното му налягане се дължат на една класическа есенциална хипертония или тези завишени стойности са резултат от друга недобре функционираща система при дадения пациент. Какво визирам? Ако самият пациент има заболяване, което му причинява високо артериално налягане, т.е. ако пациентът има вторична артериална хипертония, смъкването на стойностите на кръвното налягане ще е просто измитане на проблема под килима. Нека да ви дам един прост пример. Ако да кажем имате главоболие всеки ден, вземането на хапче за глава вероятно ще ви помага всеки ден. Но ако главоболието ви е симптом на, примерно, не дай си Боже, мозъчен тумор, тогава вземането на лекарство за главоболие няма да разреши подлежащия проблем, а само ще го маскира и туморът ще си расте, докато не ви унищожи. Точно това е основната идея за лечението на артериалната хипертония, когато тя е вторична артериална хипертония. И точно това е линията между така наречената есенциална хипертония, при която няма идентифицируема причина за високото артериално налягане, и вторичната хипертония, при която високото кръвно е резултат на друго заболяване. Както казах, текущото лечение трябва да бъде към промени в начина на живот и прием на определени медикаменти. В случая те могат да бъдат еквивалентно ефективни в понижаване на артериалното налягане, но начинът, по който се случва това, е фундаментално различен. Ефективните промени в начина на живот могат да бъдат достатъчни за отлагане или предотвратяване на нуждата от лекарствена терапия при пациенти с първа степен артериална хипертония. Промените в начина на живот могат да засилят и ефектите на антихипертензивната терапия, поради което се налага и приемат на медикаменти и промените в начина на живот да вървят синхронизирано. Медикаментите в случая чисто и просто понижават завишените стойности на артериалното налягане и по този начин предпазват от потенциалните вреди, било то инсулт, инфаркт или дисекация на аортата и така нататък. Проблемът в случая обаче е, че медикаментите не помагат в разрешаване на подлежащата причина за артериалната хипертония, поради което е много важно да се установи причината за нея. И в такъв случай промените в начина на живот, като например отслабване, спиране на пушенето, намаляване на приема на сол, лечението на, да кажем, ако имате сънна апнея и така нататък, ви правят хем по-здрав човек, хем и по този начин допълнително се лекува артериалната хипертония. За съжаление обаче голям процент от, така да се каже, модерната медицина се фокусира именно върху лесната част, а именно прием на лекарства, отколкото фокусиране върху начина на живот и, така да кажем, идентифициране на рисковите фактори за възникване на една артериална хипертония при дадения пациент. И в днешното видео искам да ви разкажа за някои промени, които можете да направите в начина ви на живот и ще ви обясня доколко те могат да помогнат с справянето на артериалната хипертония. Нека да продължим по същество. На първо място е теглото. Знаем, че наднорменото тегло и затлъстяването са причина за артериалната хипертония и на практика всички форми на сърдечни съдови заболявания. За да се разбере дали някой е с нормално или наднормено тегло или затлъстяване, през 19 век е измислен така наречения индекс на телесната маса или на английски Body Mass Index, BMI, който включва в себе си височината и теглото на човека. Даден човек е с нормално тегло тогава, когато е с индекс от 18,5 до 25 точки. Съответно, наднормено тегло е от 25 до 30 точки и за затлъстяване говорим, когато индекса на телесната маса е над 30 точки. Като между другото затлъстяването си има и степени. Съответно, от 30 до 35 точки се нарича затлъстяване първа степен, от 35 до 40 точки е затлъстяване втора степен и индекс на телесната маса на 40 точки е затлъстяване трета степен, като това на практика е най-високата степен. Като цяло хората с затлъстяване имат около двоен риск за развитие на така наречената резистентна хипертония, която на практика много трудно се поддава на лечение и причинява повече вреди от всички други форми.
Затлъстяването е асоциирано с много състояния, които са вредни за тялото ви, в това число и процес наречен тихо възпаление, висока симпатикова активност в организма, редуцирани нива на азотен оксид и даже и физическа компресия на бъбреците от масната тъкан, от която са заобиколени същите. В случая вашата цел трябва да бъде постигане на идеалното тегло за вас, изчислено по индекса на телесната маса. Хубаво е да изчислите вашия индекс на телесната маса. В интернет съществуват доста калкулатори за изчисляване на индекса на телесната маса. Препоръчвам ви да потърсите и да изчислите и вашия индекс, но ако все пак ви мързи да го направите това, да знаете от мен, най-грубо казано, ако имате шкембе, значи имате и проблем. Според голяма част от проучванията, при всеки стопен килограм систолното ви артериално налягане, т.е. горната граница, ще спадне с 1 мм живак. Така че, ако сте с затлъстяване и свалите, да кажем, 10 кг, то това означава, че ще свалите натурално артериалното си налягане с около 10 мм живак. Намаляването на теглото може да подобри и ефикасността на назначените ви лекарства за лечение на артериална хипертония и вашия сърдечно-съдов рисков профил. На второ място, съществуват достатъчно данни за причинна връзка между приема на натрий и артериалното налягане, а прекомерната му консумация доказано увеличава налягането и е свързано с по-честа хипертония. И когато говорим за натрий, основно става въпрос за така наречената готварска сол. Готварската сол е съединение, съставено от около 40% натрий и 60% хлор, т.е. химичната му формула е така наречения натриев хлорид. Защо обаче натрий и как натрият влияе върху здравето на сърцето ни? В миналото видео бях обяснил как организмът ни е еволюирал в машина за съхранение на натрий през хилядите години. Когато има повече натрий в организма ни, той, така да се каже, дърпа водата в кръвоносните ви съдове, увеличавайки общото количество на обема кръв във вашите кръвоносни съдове. С повече кръв, преминаваща през кръвоносните ви съдове, кръвното ви налягане се увеличава. Това, за съжаление, допълнително натоварва сърцето ви и кръвоносните ви съдове. Наличието на по-малко натрий във вашата диета може да ви помогне да намалите или да избегнете високите стойности на артериалното налягане. Колко натрий обаче? Средно хората приемаме около 3400 мг натрий дневно, което се равнява на около 8500 мг готварска сол дневно, което пък от своя страна е малко под 1,5 чайни лъжици сол дневно. Човешкият организъм е програмиран да консумира много по-малко от това. Според европейските препоръки за лечение на артериалната хипертония, приемът на натрий не трябва да надвишава 2000 мг дневно. Даже оптимално за хора с високо артериално налягане се препоръчва до 1500 мг дневно, което се равнява на около 4500 до 5000 мг сол дневно. Нищо лично, натрият е изключително важно съединение, но зеленчуците и другите натурални храни осигуряват и малките количества натрий, които са необходими обикновено за нашия хранителен режим. И като заговорихме за солта, на практика съществуват два вида сол. Видима сол, т.е. солта, с която готвим или която консумираме на трапезата, която между другото представлява около 20% от консумацията на сол дневно. И така наречената скрита сол, т.е. тази, която се използва в хранителната промишленост и съдържащите се в хранителните продукти сол, която на практика представлява около 80% от общата консумация на сол. Ето, между другото, и списък на натрий, съдържащи съединения, които трябва да се ограничат от вашата диета. Хляб и тестени изделия, колбаси и всякакви сушени меса, пици, пилешко месо, сирена и кашкавали и туршии. И в този ред на мисли, когато гледате етикета, е хубаво да внимавате за следните неща. Когато има изписано сол или натриев хлорид, това означава, че увеличавате приема на натрий и на сол като цяло. Мононатриев глутамат, също доста често използвано съединение. Сода за хляб или да кажем бакпулвер. Също така и динатриев фосфат и всяко съединение, което има в името си натрий или химичното наименование на натрия. Съществуват много клинични проучвания, които доказват, че намаляването на натрия води до спад на стойностите на артериалното налягане. Според множество проучвания при пациенти, които лекуват хипертония чрез лекарства, ефективната натриева рестрикция, т.е. намаляването на приема на натрий, може да намали броя и дозите на лекарствата, които са необходими за контролиране на кръвното ви налягане. Знаете ли, че общо казано, ако успеем да намалим приема на сол с около половин чайна лъжичка дневно, ще можем да предотвратим 22% от случаите на смърт от инсулт и 16% на случаите на смърт от инфаркт на годишна база. Между другото, един любопитен факт. Пристрастите ли се към хиперсолените и хиперсладките храни,
Вкусовите ви рецептори се променят така, че натуралните храни ви се струват безвкусни. И нещо важно, вкусът към соленото се възпитава. Намалете солта и ще видите как след точно да кажем около една седмица вкусът ви ще свикне с ниската концентрация на сол. Затова препоръчвам ви няколко бързи трика. Не слагайте солница на масата. Не добавяйте допълнително сол в ястията. Знаете ли, че 1 от 3 човека солят храната си преди да се опитали? Не слагайте сол докато готвите. Продуктите, с които готвите, имат достатъчно сол. И по този начин ще видите, че след няколко седмици безсолните храни ще са ви даже още по-вкусни. И още, добавяйте подправки вместо сол. Естествено такива, които не съдържат сол в себе си. И също така четете етикета на храните. И още повече, яжте основно вкъщи. Готвените навън храни имат много сол в себе си. И бонус, ако обичате сирене, обесолете го. Интересно ми е, я ми напишете в коментари, вие обичате ли сол и солите ли допълнително храните си? И нещо друго, имате ли високо кръвно? На трето място, калий. Знаете ли, че ако увеличите приема на калий, можете също да си намалите артериалното налягане? 1,7 до 1,8 грама среднодневно калий се приема от средностатистическия човек, като препоръчителната дневна доза е около 4,7 грама дневно. Ако си увеличим приема на калий между 3,5 до 5 грама дневно, можем да намалим артериалното налягане с други 4 до 5 мм живак дневно. И ето ви някои калий съдържащи храни. Банани, авокадо, киви, спанак, бял боб, кайсии, картофи и така нататък. Между другото, знаете ли защо съществува бабина рецепта, при която ако вдигнеш кръвно, трябва да пиеш вода с изтискан лимон в водата? Ами именно защото лимонът съдържа доста калий. Сега тук е важно да не се нахвърляте в прием на таблетки, които съдържат калий, тъй като прекомерният прием на калий също е опасен и може да причини даже и животозастрашаващи състояния. На четвърто място – диета. Знаете ли, че пълнозърнестите храни имат странични ефекти? И те са, че свалят кръвното ви и се свързват с по-нисък риск от диабет тип 2, исхемична болест на сърцето, напълняване и рак на дебелото черво. Да, това са страничните ефекти на пълнозърнестите храни. Но днес ще говорим за високото кръвно. Приемът на пълнозърнестите храни е асоцииран с сваляне на кръвното. Кои са пълнозърнестите храни ли? Булгур, елда, пълнозърнести овесени ядки, кафяв ориз, киноа. А защо не и пълнозърнестия хляб? За предпочитане естествено изпечен в къщи. И като заговорихме за диета, съществува така наречената DASH диета, от английски Dietary Approaches to Stop Hypertension, която предполага прием на повече калий и по-малко натрий, като също така идеята на диетата е да се приемат повече плодове и зеленчуци, пълнозърнести продукти, фибри, нискомаслени млечни продукти, като добавка към нисък прием на натрий и висок прием на калий, както казах. Замествайки също така животинския протеин с растителен, животинските мазнини с растителни, избягвайки преработени меса и заместители на захарта. Също така изкуствени сладки, посладени напитки, всички тези неща имат огромна полза за здравето ви като цяло, още повече и за нормализиране на стойността на артериалното налягане. И тук, между другото, държа да отбележа, че така наречената средиземноморска диета е също доста полезна за справяне с високото кръвно и също доста подобна на така наречената DASH диета. И не случайно, между другото, когато става въпрос за сърдечно-съдови заболявания, основно се препоръчва така наречената средиземноморска диета. На пето място – алкохол. При хората, които пият редовно пиене, визирам всеки ден, примерно пиете водка, уиски, бира, вино и така нататък, редуцирането на количеството на алкохола на не повече от 1 единица за жени и не повече от 2 единици за мъже дневно може да намали стойностите на артериалното налягане. В едно от предишните ми видеа съм говорил за това на колко алкохол се равнява 1 единица. Изгледайте го, доста интересно. Между другото, ако започнете да се целите в диетата и намаляване на приема на алкохола, можете да си свалите артериалното налягане с около 15 мм живак, даже и повече. И като се замислим, има лекарства, които не успяват толкова да свалят артериалното налягане. Така че смятам, че е страшно полезно да знаем правилната диета с правилните граници на алкохола. На шесто място – цигари. Смятам, че е ненужно да споменавам даже. Пушенето има директен ефект върху артериалното налягане. Има проучвания, които показват, че при пушене артериалното налягане се покачва около 10 до 15 мм живак. Освен това, смятам, че е ненужно да обяснявам за вредите им върху белите дробове и директния им канцерогенен ефект.
7. Упражнение или така да кажем движение, спорт. Физическата активност според мен е най-добрата терапия, която може да съществува общо взето за всички видове хронични заболявания. Физическата активност е една от най-потенциалните противовъзпалителни средства в нашата медицина. Също така е един от най-добрите начини за справяне с стреса и за намаляване на вредите от стреса. Между другото, въпреки това, примерно в Щатите 50% от населението не покрива минималните препоръки за физическа активност. Нека и да не се радваме, тук не сме доста по-различни. Въпреки че физическата активност е много безопасна, като кажа на някои хора да се движат, те или въобще не го приемат този съвет, или започват изведнъж да се движат много и да спортуват. Което обаче не е най-доброто в случая. Хубаво е физическата активност да е градивна. Примерно да се започне с ходене на бавен ход, след време забързано ходене, след което вече да се натоварваме повече. Тези препоръки естествено са различни за различни хора, примерно мъже, жени, възраст и така нататък. Обикновено препоръките са за общо около 150 минути до 300 минути за седмица. Препоръчително е да се разпределени по-равно на умерени аеробни тренировки, да кажем физически активности. И какво визирам в случая? Като става въпрос за умерена активност, става въпрос за забързано ходене от 3 до 6 км в час, каране на колело от 8 до 15 км в час, активности като народни танци, плуване, йога и така нататък. 150 минути седмично. Това е добро количество или време спорт седмично за вашето сърце. Ако сте напреднали обаче, можете да вършите и енергични тренировки. Може да добавите още 75 минути седмично с натоварен спорт. Също доста добър начин за лечение на вашето сърце и не само. Какво обаче визирам като енергични тренировки? Става въпрос за тичане, бягане, каране на колело повече от 16-17 км в час, плуване на дължина, тенис. Тук няма толкова голямо значение дали ще ги разпределите по-равно на седмица, примерно всеки ден по-малко, или ще ги разпределите в 2-3 дни. Така че движете се, спортувайте, да започнете с малко или да правите мъничко е много по-добре от това да не правите нищо. Общо взето, комбинирайки диетата с правилните микронутриенти, отслабване, когато естествено сте с наднормено тегло, и спорт, винаги биха дали позитивни резултати. Затова и ставаше въпрос, когато ви споменах за причините за артериалната хипертония и как тя може да е симптом на един нещастен организъм. Тоест, когато не се храните правилно, приемате много вредни храни и много сол, имате доста килограми в повече, пушите, пиете, не се движите, то тогава определено организмът ви страда. А пък ако това е комбинирано с неблагоприятни гени от страна на вашите родители, то тя картината става още по-неприятна. Всичко това може да ви причини ред последствия, които вече много трудно да се лекуват или въобще не се лекуват. Инфарктите, ако въобще имате късмет да ви спасят, и в последствие сърдечната недостатъчност, която представлява, така да се каже, изнемогване на сърцето да отговаря на нуждите на организма, защото вече е много слабо, са едни очаквани последствия от всички тези рискови фактори. Затова винаги предпочитам да се предпазваме от заболяването, отколкото да ги лекуваме, когато вече ги има или когато вече е късно. Не случайно модерната медицина е превенцията и подкрепям напълно максимата Prevention is better than cure, което значи по-добре е да се предпазваме от заболяванията, отколкото да ги лекуваме. За съжаление, в практиката ми се сблъскам с все повече пациенти, които се гордеят с това, че никога не са ходили на лекар или никога не са боледували. Артериалната хипертония е едно от многото заболявания, при които няма никакви специфични симптоми. Да, някои хора казват, аз усещам, когато ми се вдигне кръвното, защото започва да ме боли главата. Но това са тези, които са си обърнали внимание и правят нещо по въпроса. Радвам се, че изгледахте видеото до край. Очаквайте още много интересни видеа и не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да не пропуснете новите видеа, които следва да качвам. Останете здрави!